След одобрение от Министерство на околната среда и водите в рудника Сарел започна изпълнение на програма за предотвратяване на екологични щети от минали действия и бездействия на държавата. Обектът, на който се прилага програмата, е източно насипище на рудника Сарел с площ от 500 декара. Оздравителните мероприятия включваха улавяне на повърхностно течащите води и тяхното регулирано извеждане извън откосите на насипището. Извърши се терасиране на откосите, което позволи да се намали наклона им, като по този начин се предотврати ерозионното съсредоточаване на повърхностни водни оттоци. Насипището е изградено от стерилна скална маса с некондиционни съдържания на руда. Присъствието на пирит, съдържащи минерали и тионови бактерии, води до непрекъснато подкиселяване на средата, в резултат на което едафичните условия, които са местообитанието на дървесни видове и храстова растителност, са изключително утежнени. Това наложи повърхностно и дълбочинно варуване на почвите. Внесоха се хуминови киселини с интервал от 3 до 6 месеца от провеждането на неутрализационните процеси. Тези оздравителни мероприятия позволиха да се извърши едно масово залесяване и захрастяване на освободени и подготвени площи, с което се даде ход на действителното изпълнение по биологичното усвояване на източно насипище. Залесяванията се осъществиха по предвидените схеми в проекта. С иглолистни се залесиха около 50% от предвидените площи, останалите са широколистни. От широколистните видове широко е застъпена бялата акация, с около 5% е участието на съпътстващите видове като явор, бяла бреза. Залесяването с иглолистни е с преобладаващо участие на бял бор и черен бор. Извърши се и захрастяване, което има изключително важна роля за укрепване на откосите, формирани при направата на противоерозионните тераси. След прилагането на хуминовите киселини се отвориха посадните места и там беше внесен суперабсорбентът Тераует. Нормите за внасяне на гранулите са 10 и 15 грама, съответно за широколистна и иглолистна растителност. При захрастяване и затревяване количеството, което се внася, е 15 кг на декар. Тераует е препарат, чието приложение е задължително при силно дренирани терени, какъвто е теренът на обект източно насипище рудника Сарел. Неговото свойство да поема влагата от атмосферните валежи, след което да набъбва без да образува гелообразна маса, дава възможност на кореновата система на растенията да прониква между отделните гранули. По този начин влагата се поема максимално от растенията, което способства за добра прихващаемост и бързо развитие. Влиянието на Тераует е очевидно по отношение на тревния килим, който се създава при насипните субстрати и откосните повърхнини. Благодарение на Тераует, дървесната и храстовата растителност имат отличен приръст при сухо време и силно дренирани терени.